вземай. Добро утро, вече канала е наша собственост. А. Стевко го няма. И... А, къде е Стевко, верно? А? Ко става от? Ко става от? Бой! Ко става? Ферари дат 2, Ферари дат 3, Ламборгини дат 4. Оу! Ти какво ще кажеш на Федоти, къде? Ето има нещата, започваме. Ето в резиденция Волденбург. Ама откъде идваш, от? Отвън, аз пак отгоре. Ето моите паркур умения обаче. Чай да ти ще ме падаш. Добре си. Ева! Гай, това не е нормално. Тук идва човек. Имаш комплементарно кафе, чай, имаш рум сервис, дезинфектант също може да предложи. И... От хотела. Ето. Рецепция! Помощ! Помощ! За къде се обича живот? Какво ще правим сега? Дай ми пълна капка. Там една вечерка да ударим, така да се греме. Това е мръсен и чистен гърдо. Така си не са оплатно. И не слава цигарка? Доживяхме. Как е ланчо? Чакаме да видим... Направо в ланч не е. Кой да видим? Турчина, кой ще направи? Айде Турция! Айде Балкани! Ге, Коста! Много грозно. Вали Данчо, какво става тук? Без да тренират. Събрах той, бъл. Айде, айде, лагай, лагай. Вече червено. Последни, някакви последни. Пак той се плачва. Лагай, бъл. Какво пише? Сега ще го оценим. Айде, оцени. Ужас. Как ужас, бъл? Само сърце му хай. Това бутам. Тогава ще взем. Да, да. Даскайте! Аз съм. Аз съм. Аз съм. Аз съм. Ще те пиеш, брат. Ах, но майката че. Виж, може да е беден някакъв такъв. Да, да. Бъде беден, но... И с чулчалата ще прави. Тези чак дано да пълнеш. Дано да ми задържиш. Евала! Евала! Браво! Евала! Хайде! Али! Дай му е! Голям пер... Я дигни! Смей, дигни! Чакай, чакай! Ай, тръгна си! Баба, майката, отби. Страшилището от гардероба. Извинете. Чакай, чакай. Не. О, не, ма ти си хамо. Хотела е на ангел на името, може да правите, който искат. Той че... Дай си ново. Хайде. Турска работа. Няма, просто моята черста не може да мастинец. Ма ние не щем. Снимай, снимай. Аш не е. Аз съм някой кичист. Що? То с път правил. Чисто.
Можеш да избидеш ли, чупим вече всичко, дай. Не тесни ти произволен ковиш, за да потеглим. Виж ка темпи си от. Виж ка темпи си от. И будбари мистерия. Така и сирамашия. Та в койка риска се чисти. Дика кава. Ей. Сейчас мы будем отдыхаемся. Магазин да се напазарим и тогава да сядаме да се кафе. Една купак не след. Има. Ей, колко стана, че все още го няма този въз. Здравейте, господа. Традиция в нашия хотел. Как сте? Все така зле. Супер, така. Иска да нам предложите напитки, какви видове имате? Имаме фанта, спрайт и 1000 остро. Имаме една кола. Кола е на мене. Кола няма, какво ще искате? Една кола. Веднага идва. Но! Имаме една забележка, че вдигате много шум в стаите. Вие кои сте? Аз съм сина му. Кой? Не е добре на лото. Къде отиваме? Не, това е нашия екскурзовод. Как така ще ти кажа? Не знам. Къде отиваме? А, тихо е. Аз съм и... А, тихо, тихо. Дика кама. Как ли е? 100 грама. Пускай. Добре сме сега косата ме. Никъде, спа. Спа и после да, ще стане. Или това? И що оставихме? Що оставихме на него да бъде? Не. Да, 0. Сега ще дам всичко. Не, спа трябваше едно. Кое ме? Що дали на Дани? Та ще въфърлям. От кое? Има всичко. И медикал спа е от? Не знам кой. Медикал спа. Аз так бъч. Айде. Но минус едно сме ли? Кой нищо не стане? Много добре манечета. Манечета, на малкото място сме. А.
Това се отпускаш тук. Как е? Тежко. Не знам, снимам. Фак. Опръска всичко. Данчо дойде, не бе. Въй, въй, въй. Маса ето разваля кадъра в момента, избяга. Буф! Как се усещаш? Супер. Ето, тото и нещо не е за нормални хора, гледай. Аз мога две такива. Да, Нябин? В момента на развеждаш в вашия дом и строя. Аз съм прислужница тук. Тук живея. Е така сме. После ставаме те. Как си, брат? Здраве. Така стават. Поправите там домчета. Кой е тус? Чакай. Е, а тук. Кой е? Кой си ти забе? Аз съм Генчо, Генчо. Кой? Дръж малко. Кой да викаш? Ама ли са, вижда един, виж. Ето ги, вижте ги. Казвайте. Камерата ще ти покажа. Моден, да. А за нас... Господа ми ти. Песнах се. Стани! Стани! Не ме много говориш. Господа ме накави. Така, така. Стефко, дали се чува музиката? Господа Йордан Господинов иска да направи задно салото. За феновите. Как ще бъдем? Оу! Бей! А!
Еми, дами и господа, така малко в Пловдив сме. Малко, нали? На разходчица. И най-вече... Най-грозният. Най-вече, покажи на обективът, не. Най-вече да захапнем и наистина. А къде се намира? В Майами ли? Так, веднага, да. В Инстаграм съм причил в Лос-Анджелес. Так, къде? Високо прекснажен. Ма виж кой се смея, кой? Е, там си. Очите ми вред в момента. А, предал се от... Сдавай! Сладичък. Как се е предават? Стай. Без коса съм усресан. Ама, виж, виж, има хуба. Виж, има хуба. Трябва да звъдим и пак където виж. Браво, странта от. Яви. Ехо става. Съставането един пакет. Сутришно. Браво, браво. Хайде, хайде на хубава закуска. Ето го най-гладния. Хора са супер. Специално за нас след на халам. Това се започва е от... Ей, сега какво става? Вече няма храма. Мама, яйцеца. Има видях. Колко яс тя има, тъпко ще яде яйцеца. За младината. В момента си избира сладко-сладко. Та не какво става. Слага си. Ай, напълни се. Вау! Е, верес. Поблага. Е, аз са. Още малко. Второ турни е това. Ма е тото и второ турни е от... Е, аз са. Пунк. Не бе. Супер сте! Благодаря съм! Супер сте! Някакви полетиви стойки! Няма. Ах, то с ангел тия бата! Сутрешно събуждане! С ангелтиви стойки! Стивко! Ден втори от... Ден втори хора. Еш, може ли да си хапнеш ябълка тук? Може да си хапнеш, а да? Има ябълчици. Някой ще хапне ли нещо? После. Сега на къде ще се запътваме, господине? Ето, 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 ето,
Спасители на плажа от. Ой, дай, дай, дай. Ама. Твою мать. Станете? Да. Бахте, колко вода изкарват. Гръмна малът. Ама очите ми гръмна. Видяха, че по-ми тук е само отворен другия курс. Много малят. Спасителът. Дай ни кофички, бе. Дай ни кофички, бе. Гръмни ги, бе. Майко. Яко става сила, бе. Ахаха. Бъй! Маля, взе си леден душ и сауничка. Сега е много по-добре. Яга! Иди лук да взе. Сол, сиренци, млахи. Абе, ще го искам, бе, какво ще ядем? Айде, бъл! Много е горещо. Да, добре. Сега си. Сега си. Сега да малко го цикне. Так ще те приказа. Дай, Мишко. Дай, Мишок. Дай, Миш... Ей! Дай, Мишонко! Топе, дай му е влечу голо. Топе. Как е, брат, мия? О, посвенкация. Аз ми ти се обрежа. Вместо да... Абе, че то мангел може, всички може. Дай, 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 дай! Иска ячка. Ай, ай, браво, браво. Са в стаята и гледай какво става. И се почва романтика, о, та сбукала, чува! Ти си та сбукала! Та сбукала, че си да. Ай, спадим, че това. Але, демон слерът. Това ще бъде честно. Ой, дебелечка женичка от. Много му си ти от. Това ме потеба, за колата. Кво ще правиш? Затри. Ще ми изгориш косата, ел. А, пър. Уееее, ста. Маняци на киното сме. Той е почнал. Даже я свършил, ут. Не, не. Тук няма. Уж на кино. Защото са в хотел ли? Дай хвърм на спал. Дай хвърм на спал. Дай хвърм на спал. Прям кадърът. Музико на български. Как скачи така? Не може да скачи. Как е без тези, че бе? При мен е от. Бият са в киното от. Бегай! Ей! Помощ!
Хайде филма свърши, тръгваме си. Отиваме още... 10 минути. Отиваме на спа. Сега какъв е плана? Кажи. Закуска. Капанка, хапанка. А ти каза закуска, май? Закуска. Ма и аз чух за вечер. Вечер. Ма първо не е ли къпкава? Къпванка. А не. Да. Значи едно от двете. Мими каска. Хайде, Мишок. Мими каска. Мишок, мога. Мога, Мишок. Бля. Чай, Коста. Коста, нямам преса. Али! Браво, браво. Няма срода, давам преса. Няма преса. Как бе? Какво ще вечеряш? Най-вечеря съм. Май единия ще гледах. Май най-скоро. Това е някакво. Значи нюкси са нещо като юбка, въпре имаш пилешко филе и супер въглехидрат и топец. Али! Айде ми на ньокито. Какво ли е това? Да се похапнем вкусно и обилно. На тераската. След бойни спорт. И лежани. Аз преди лягане взям си една бирата от хладилника, една банка. Сигурно? Да. Що те прелитва? Значи не слизам. Няма болусни. Това е нашия... Ащи последни часове. От нашия престой тук. Гули, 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 имам боли. Мишка, мушка, Мики Маус. Мишка, мушка, Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мишка, мушка, Мики Маус, Мики Маус. Хей, мишка, мишка, Маус. Янус. Ето го владетеля на Янузуит. Самия той Янус. Леби от. Африка. Обаче се облечи и легна. Последен ден от последни часове да ти кажа аз. Ма вкусно ще хапна. Пак ще има включване с друга порция. Сложени филийки с яйца и взел яйца за ядене. No. Човек с 40 кокошки в тях. Ебала. На каста. Отиват си. Чорапи. Айде. Ай. Оставай, ай. Кога ти напред? Мя. Последни мигове. С Богом. Ще има голям Бог. Мутрите. Ей, манячета, момчета се заминаха. Надявам се, Бога да ви е харесал. И ако сте се забавляли, поне малко, цъкнете лайк, коментирайте и споделете.